То ми се да спая, брат. Вървоки дъка. Колко комбо за първи път. Искаш първо да убием пета на Варлока и после Варлока. Те са много бързо ги неси. Изчай ги тук да дойдат, той няма да има телепорт и просто ще го изнесе. Той още не го е поставил. Ей го е. Аз само. Спокойно е. Идвай. Там няма ме на рейнджа. Къде? Те двамата на едно ли са, брат? Баем на едно нещо. Фервам ги, човек, и двамата. Аз тринкетвам. И аз тринкетвам, брат. Ще умре. Хексвам. То няма смисъл. Това е антимеджики. Да. Тук фишни лаги, брат, тук. Огромен лак, имам 3 камъса пак. Още. То